Когато правихме първоначалните срещи с потенциалните ни партньори в този проект, повечето от тях бяха малко скептично настроени. Тъй като те ни казаха, да, ние сме български неделни училища, само че нашите ученици нямат много голяма мотивация да ни посещават. Тъй като повечето от тях са родени в чужбина, израснали в чужбина, те нямат намерение да се завърнат в България и не смятат, че български език ще им бъде необходим. Освен това, в техните държави, в които те учат, програмата им е много натоварена и изобщо не им е и събота и неделя да ходят на училище. Повече, защото техните родители ги карат. И те тогава ни казаха, добре да ама тия деца ние едва ги караме да идват при нас на училище, къде ще ги караме да ходят в България да се търсят корените. Но, когато те все пак след тази първоначална среща споделиха със своите ученици за нашата идея, на следващата среща, която направихме, самите учители изглеждаха по съвсем различен начин. Те казаха, ние тези деца не сме ги виждали така. Това бяха други деца. Ние като им казахме това нещо, всички бяха супер ентусиазирани, всеки искаше да участва. Някои от тях ни споделиха, че за първи път в своята кариера, като учители в българските училища в чужбина, наистина виждат ефекта на своята работа, наистина виждат своята мисия, което нас още повече ни мотивира и оттам нататък всеки един човек, който по един или друг начин се е докоснал до този проект, няма как да не бъде мотивиран и да не усеща, че ние наистина правим нещо значимо и наистина ние на тези деца ще им оставим нещо, което те ще помнят през целия си живот и което ще им бъде полезно за целия им живот. Още не мога да обобща впечатленията си. Още съм силно развълнувана и то е защото идеята на този проект е тема, която мене много отдавна ме вълнува. Самата аз съм правила това пътуване към корените си, към моя род, към уния разпилени, загубени хора, които сме забравили. Въпреки че аз съм останала да живея в България и на мен достъпът до информация ми е много по-лесен. Но това, което страшно много ми хареса в този проект, е, че ние правим опит към младите хора не само да не забравят, а активно да потърсят своя произход, активно да приемат своята родина, защото разстоянията оказват влияние. Покрай тях, просто в рамките на тия няколко дни, аз се докоснах отново до историята, за да мога да поставя в контекста на тази история, на това минало, техните разкази. Но някак си подредих и моя живот. Подредих и моите спомени. И ми е много приятно, че работя с такива млади хора, които са силно чувствителни към тая тема, които са отворени да разберат и които просто виждам как в перспектива ще продължат да търсят истината, историята. Много неща от историята са неизвестни за тях, не само за тях, дори за младежите, които живеят в България. Но смятам, че в един момент те ще попълнят тия празнини и ще почнат да осмислят цялото. Много е забавно всяка сутрин да ставаме и след закуска първото нещо, което правим е да танцуваме. Когато дойде момента да учим децата на танци, за мен това беше един много ключов и, как да кажа, вдъхновяващ момент, защото и преди, когато са идвали хора на проекти, ние сме им показвали танци, опитвали сме се да ги научим, но този път беше много по-различно, защото с всяка една репетиция те не само ставаха по-добри, но и придобиваха увереност и аз наистина за първи път виждам хора толкова бързо да се учат на танци. Раз, два, три. И наистина да усетят ритъма на танца, защото това е най-трудното нещо. Но аз предполагам, че те като българи го имат
вкоренено в тях и им е доста лесно. Затова цялостният процес беше изключително вдъхновяващ за мен. Аз съм сигурна, че и за тях, и за другите, които ги учихме, защото те наистина усетиха българското в себе си. А танците, чрез тях ние предаваме една емоция, предаваме гордост и мисля, че всички са много доволни от крайния резултат. И един от най-вдъхновяващите моменти за мен и за тях, мисля, че беше момента, когато решихме заедно да се качим на поход, да си направим до върха на планината. Беше уникално преживяване, защото докато се качвахме, започна да ни вали дъжд, но никой не искаше да се отказва. Продължавахме, вървяхме нагоре, въпреки че ни валя. И кулминацията беше, когато стигнахме най-отгоре, някак си отвътре дойде на всички да започнем да играем хоро. И най-вдъхновяващия момент беше, който ми показа, че ние наистина сме истински българи, защото заваля, но всички започнаха да играят хоро. И си помислихме, ето дай му на българи на дъжд и той какво ще направи, ще започне да играе хоро. Това си е истинското в нас и наистина народните танци, хората, те ни правят, сплотяват ни правят още повече българи и ни дават едно национално самочувствие. Айде, няно, айде, няно, гони опорой. Айде, няно, гони опорой. Там ке ти купа, няно, там ке ти купа, няно, шамия. Там ке ти купа, няно, шамия. Моите очаквания бяха да е по-скучно, но е много по-хубаво, отколкото очаквах. Хората са много готини, много живи. Обичам да пея, защото ми е в сърцето, в душата ми е, в кръвта ми е. Баба ми пее много хубаво, мама също пее хубаво. Още от 3-ти клас съм в хор Лира в нашето училище в Прага. Просто обичам да пея. Пеенето ми помага да се свържа душевно с България. Обичам да пея народна музика пред други хора, особено в друга държава, да предам българския дух на другите хора. Катерино, моме, Катерино, Катерино, моме, Катерино, защо си толкова с моме хубава? Защо си толкова с моме ги издава? Родопите ми харесаха страшно много. Дори сега, където се намираме в момента в Смолян, си припомних детството, как в 4-ти клас са ни водили тук. Страшно много ми харесва. Невероятна природа. Бих казала, че е по-хубава от всяка друга страна. Като завърша училище, имам намерение да се върна в България, тъй като тук си ми харесва, чувствам си го на сърце, страната си ми е на сърце. Имам си патриотизма в себе си. Аз често виждам из града, по всеки път и кръстопът. На Македония чадата, оставци чак до младенци, все нови гости бежанци, завареници на съдбата. Пейо Явров. Успях да покрия моите очаквания, запознах се с много нови хора, с които ще се надявам да поддържам контакти след програмата, след края й. Също да се запозна с родословното ми дърво, тъй като това беше главната цел на програмата. За мен беше много трудно да намеря информация за близките ми и да се върна толкова назад в толкова далечен период. Но съм доста горда, че успях. В село Монтана, когато са били мобилизирани на фронта войниците, са загинали страшно много хора от селото и в тяхна чест, включително и името на прадядо ми Спас, са на стена
в селото са им написани имената и има паметник издигнат в тяхна чест. Прадядо ми Спас, който е брат на прадядо ми Пенчо, е участник във Втората световна война и дъщеря му София се е оженила за офицер, който е много близък приятел и като цяло семейството им са много близки приятели с българския космонавт Георги Иванов. И все пак има едно събитие, с което всички българи трябва да сме горди. На 10 април 1979 година в 8 часа и 34 минути е изстрелян в орбита Спътник Союз 33 и на борда му е българинът Георги Иванов, предполагам всички го знаят, който е личен приятел на моя дядо и е гордост на цялото ни село Габровница, където е бил летец цели 10 години. И също така в Габровница мъжа на тази София, която е дъщеря на Спас, всъщност е работил в военната авиация. Всъщност в Габровница е било най-голямото летище в Северна България. Креведе, който бяхме поканили, също така Миро, Кузман, ние като част от екипа помогнахме на децата те да се запознаят с родословните си дървета и да ги изработят. Преди те да дойдат в Проглед, ние сме обиколили доста различни зони в България и области различни. Там разбрахме повече информация за децата, предоставихме им я, когато дойдоха и им помогнахме те структурирано да направят тези родословни дървета. И най-хубавото нещо беше, че въпреки дъжда и въпреки разваленото време, ние винаги се опитахме да ги забавляваме, винаги се опитахме да правим игри, като те много харесаха нинджа играта. Бяха просто много така вдъхновени от нея и абсолютно всеки ден, преди всяка дейност, правихме енерджайзери. Добър ден, казвам се Луис Моденов, от Прага идвам, от Българското училище доктор Петър Берон. Тук съм по проект Еразъм с идеята да науча моето родословно дърво и още танците, които те им предлагат. Преди да дойда, очаквах, че от проекта ще мога да намеря повече усилия в това да се опитам да докажа някакси себе си, да се опитам по някакъв начин да аргументирам над нещата по по-специфичен начин, да се науча как да мисля правилно, да танцувам. Хорото всичко е просто интересно и децата, с които аз в момента се запознавам, и това също ми е... Просто ми е такова щастие, не знам, никога не съм намирал. Бих казал, прекрасно е. И даже още съм очаквал, нали, преди да дойда, съм очаквал, че от Еразъм ще бъдем в някакъв хотел или нещо, обаче да се окаже, че сме в хижа и е наистина много приятно в планината, посред нея. Разходки си правиме, всичко е просто перфектно. Хората, разходките, планината, въздуха, храната, просто идеално. Аз бих се върнал тук да живея по принцип, защото все пак това е моята роднина. Тук съм роден в Перник, но бих казал, че откакто се присъединих към този проект Еразъм, в Родопите наистина просто се чувствам свеж. Самата природа, просто храната, всичко, традицията, това, че мога да комуникирам с моя собствен език с други хора, които аз познавам и не познавам. Интересно ми е, че аз мога да ходя натам насам, просто с моя език, аз мога да се оправя навсякъде в България. Относно традициите, които показахме на Великден, първото нещо, което беше най-важно за нас, беше да им покажем как се боядисват яйца. И тъй като много от децата реално те не са правили всичките тези така наречени ритуали или традиции, те не са ги правили в собствените си домове и ние им показахме различни методи, по които те могат да боядисват яйцата. Показахме им как с памук може да го правят, с тюрпогашник дори, с боички обикновени. Показахме им как с ръкавици дори могат да боядисват и наистина на тях много им хареса. Те бяха изключително щастливи и дори да видят крайния резултат ги направи много мотивирани и щастливи.
И наистина успяхме да ги потопим в това те да усетят Великден и колко важен и ценен празник е за нас. Да намеря информация за родословното ми дърво не ми беше трудно, защото в семейството ми държим наистина много на запазването на спомените, на информацията, на снимките. Лично аз през всичките тези 18 години до сега събирам снимките на моите прародители, предци и така нататък, каквото намеря. За информация наистина много ми помогна баща ми, майка ми, чичо ми, които през цялото време ми даваха информация и ми помагаха. Да се върна малко по-назад и да разкажа историята на прапрабаба ми и прапрадядо ми, прапрабаба ми Кина и дядо ми Йото. Прапрабаба ми е била певица, била е изключително красива жена, пеела в Тетевен. И точно когато имало местно тържество, и тя е била именно певицата в градът, там е бил Иван Вазов, небезизвестният Иван Вазов, който оставя цитат за Тетевен, който гласи: ако не бях дошъл в Тетевен, и аз щях да бъда чужденец на майка България. Но оставя втори цитат, който е личен към баба ми. Когато той вижда как тя пее красивата си песен, той подарява една червена роза и листче, на което пише: не спирай да пееш красивата си песен, но знай, че тя не е по-красива от теб. Което за мен означава много, защото и аз се занимавам с литература и ценя наистина това, че Вазов е забелязал точно моето семейство и баба ми като певица. А относно пиесите, беше много забавно как децата наистина се вълнуваха да влезнат в роля. И като си спомням първия ден колко страх ги беше реално да излезнат и да говорят нещо пред публика, а накрая колко вдъхновени искаха да говорят на сцената, искаха да се показват, всеки да взема някаква активна част. Аз видях наистина една промяна в тях и колко много цялостното преживяване, дори само да кажем за 5 дни, ги промени драстично. И от свичи дечица, които не искаха да говорят въобще, вече бяха готови да излезнат на сцена, да покажат какво са научили, уменията си, да импровизират. И наистина това е много поощряващо за тях, но и добре е за нас. Да видим, че сме постигнали нещо с тях. Ей, приятели, усещате ли? Нашия въображаем автобус започва да взема остри завои. Моите родове са по бащина линия от Лозенград, град Турция, и те се преселват в село Цар Тимово, около Бургас. По майчина линия са от град Кюстур, днешна Гърция, те се преселват директно в Бургас. Гордостта на моето семейство е сестрата на моят прадядо Георги, която за времето си много образована, завърши в Софийския университет, работи като медицинска сестра в първа поликлиника в София, и нейните наследници до ден днешен живеят в София. Кратък е мира между двете войни. Само 20 години по-късно започва и Втората световна война. Пресненско-развожкото или Индийско-Преображенското въстание, Балканска и Междусъюзническата война, Първата световна война. Това са събитията, които променят държавни граници, но и много човешки съдби. Царски българи има в Молдова, Украина и Влашко. Моят трето е Твърдица, Молдова. Започва любовната история на моята прабаба и моя прадядо, разобчаните от село Сливка, община Баните. Тя е красива, богата и много образована, а той е беден. Ето това е моя прадядо Румен и той е красив, нали? И някога за път обратен едва ли ще удари час. Вода и суша, необятен, светът ще бъде сън за нас. А Вардар, Дунав и Марица, Балкана, Странджа и Пирин ще греят нам добро в зарица, след споменът един Пейо Яворов. Очакването ми бяха позитивни като цяло. Очаквах, че ще знам нови връзки, понеже аз дори в българското училище, от Кипър, не познавах никой, дори учителките не познавах. И аз дойдох като напълно непозната. Затова наистина първоначално бях малко притеснен, да успя да имам комуникация с повече хора.
Обаче в последствие това ми беше доста лесно, много бързо замерих нови приятели и много се радвам, че създадох нови връзки с много добри хора, много интересни хора. И като цяло, да, направо много ми уникално си тук, както и в самото селце, което сме настанени в село Проглед. Т.е. Родопите, много ми харесват Родопите, аз лично съм за първи път в Родопите и е уникално. След като завърша училище, аз де факто съм завършил училище и съм кандидатствал в България за военни училища, в Висше военно-въздушно училище в град Плевен и в военноморското училище в град Варна. Моя прадядо, на име Стоян Гилиоло, той е роден в Цариград и живее в Одринска Тракия в град Селиоло. Затова и приема фамилията Гилиоло и като се преселва в село Борисово, идва с, те го наричат така, Стоян Гилиоло. И вече неговите деца приемат фамилията Гитов. Той има една много интересна история. В съседното село са живели татарци. И понеже тези татарци са правили постоянно кражби на различни стоки. И така той решава един ден, дочува от някъде, че татарците ще му откраднат овцете. Той имал 5 деца, взима 5 деца, дава им по една пушка и ги нарежда в една линия за тени храсти. След това им казва, нали, когато той им каже наредби, те се тръгнат с пушката. И вече той стои и гледа, че идват татарите. Тогава той изскача и почва да крещи команди на турски. И се чуват изстрели с пушките. Татарите помислят, че това е турската армия, затова решават, се оплашват и изчезват и повече не идват в селото. Също така една много интересна моя история на моите предци. Този Стоян Гилиоло, той, един от неговите деца, се казва Недялко Гитов. Този Недялко има син, който на име Стоян Недялков Гитов. Той е бил мобилизиран с двата си коня в Втората Балканска война, където умира в турското село Балайски. Това нещо го има на паметника записано в село Борисово в църквата. Очакванията ми бяха да открия нови приятелства, да опозная повече за родата си и да се налюбувам на красивите гледки в Родопите. Това е бащата на бабата... Моите истории може да не са грандиозни, но поне открих нещо, което ме свързва с България. В Златоград не съм идвал никога и нямах очакване, но ме впечатли много. Хората са много добродушни и приемат с сърца всички гости. Това ме впечатли, защото когато погледнеш около себе си хора, които са обличани по този начин, и българското от тебе излиза и се чувстваш страхотно. Лично за мен това беше наистина най-добрият разен проект, на който съм била. Аз съм била над 20 такива проекти, защото емоцията е различна. Когато работиш с българчета и с такива прекрасни деца, наистина това е несравнимо и не може дори да опиша как се почувствах. Тъй като ми се наложи да отсъствам за няколко дни, през цялото време, докато не бях там, аз само си мислех за децата, мислех си как искам да си говоря с тях, да прекарвам време с тях. И наистина, докато бях там, аз оценях всяка една минута, всяка една секунда. Исках да говоря, да общувам, да разбера те как мислят. Исках да се опитам да им помогна за това те да открият себе си, да открият истинското в тях, в България и да разберат защо са българи и евентуално, ако се чувстват така, да се върнат след време в България. Като наистина, по време на разговорите с децата, много от тях осъзнаха колко много им харесва тук и са склонни и искат да дойдат обратно в своя роден дом. Очакване. Проектът ми всъщност
надминава очакванията ми. Очаквах едни дечица, свити, които да кажем, че нямаха чак толкова желание, колкото виждам всъщност в това да получат родовеци, да научат повече за историята, за културата на България, особено да се върнат в България. Аз лично не очаквах толкова много деца от тези, които са в момента на проекта, да искат да се върнат обратно в България. Абсолютно имам много голяма промяна и всички цели на проекта се преизпълниха. Децата, някои от тях направиха много големи проучвания за родовеци. Също така, танца, както видяхме преди малко, се получи много добре народното представяне на събора. И всъщност причината, това, което е основната цел на проекта, да им дадем причина да се връщат отново в България, мисля, че в повечето от тях се създаде такава. И да им покажем, че те самите до сега дори не са знаели на какво са способни. Те се мотивираха едно от друго, видяха, че видяха ползите от това, което правят, като могат да говорят пред хора, като могат да подобрят своите презентационни умения, колко ще им е полезно това. Самите те видяха, че когато танцуват, не е целта да е като представление и те да изглеждат добре пред хората, а просто да се наслаждават от танца. Това от друга страна им показва и как те могат по принцип да се наслаждават на живота и когато правят нещо, не да го правят за това как изглежда отстрани, то и отстрани изглежда много по-добре.